Много ми се иска да не се получава, да не се повтаря случай, който се случи в други градове, където моловете отвориха празни. Не само това, но дълго време след това стоят незапълнени. Но ако трябва да сме откровени, знаейки, нека да го нарече не песимизъм, а реализма на търговците в момента и тяхното голяма част от най-смелите, от най-амбициозните, които в тяхната програма стояха по 5-6 нови обекта, големи хубави обекта на година. В момента те промениха в движение своята концепция. Някои от тях спряха временно, други от тях все още изчакват, т.е. те не планират както е нормално поне 3 години напред, те планират едва ли не с 3 месеца напред. Не знаем какво ще бъде тяхното поведение, но ако можем така статично към ето в тази секунда да кажем, всичките, които в момента са на пазара и играчите, тези магазини, които са за молове, а не за търговски улици или за други места, където се продават по-народни стоки, така да се изразя, ще има много сериозен проблем с запълняемостта към тази минута. Напълно е вероятно някои от търговските центрове да не успеят да запълнат и 50% до момента на откриването. Други пък твърдат, и аз съм склонен да вярвам, че вече са готови с на 90% запълняемост, което също е резонно. Има много хубави локации, които са останали по някаква причина далече от сегашните молове. Напълно е възможно там да имаме запълняемостта на сегашните молове. Тя, знаете, голяма. Добре, вие лично с вашия бизнес планирате ли да участвате в някои от тези нови 4 молове? Със сигурност ще участвам в някои от тези молове и със сигурност няма да участвам в всичките тези молове, защото тук имаме другия аргумент на търговците, така нареченото самоизяждане на собствените продажби. Когато една верига има много обекти, макар че София е голям град, и когато става така, че ние няма да спечелим нови клиенти, ние няма да спечелим от баницата на нашия конкурент, а ние просто, нашите редовни клиенти, нашите фенове, които живеят по-близо до новия, ще отидат в новия обект и по този начин ние лекичко ще издърпаме от съществуващи обекти към нови обекти, без това да се отрази ние сами ще си намалиме оборотите, без да си намалиме другите разходи, защото ние не можем да обвиниме или да искаме от някой мол менеджер да не намали найема, виждате ли, защото аз съм отворил на всяка втора крачка магазини и нашите клиенти няма да си положат труда да се разкарат на 15 минути път с кола, ако имат възможност да се разкарат на 2 минути път пеша. По тази причина не само нашата фирма, а и много от колегите, които подобно на нас не са спряли въпреки кризата в потреблението и твърдо продължават курса на експанзия. Те също, аз не съм чул досега от стотици колеги, с които разговарям, не съм чул някой, който възнамерява да отвори във всичките нови 4 молове.